цяла нощ аварийни екипи работиха за възстановяването на електричеството в засегнатите от снежното бедствие райони. По последни данни, вчера след обед около 32 000 домакинства продължаваха да бъдат без ток в Западна и Североизточна България. Днес училищата, които бяха затворени заради тежката зимна обстановка през последните два дни, възобновяват присъственото обучение. Само в три училища днес остава неучебен ден, две в област Бургас и едно в област Видин. А в едно училище в община Лом ще се провежда обучение от разстояние в електронна среда. Причината е повреда на отоплителната инсталация. И още бум на счупванията и контузиите след падане заради леда на тротуарите. Ортопедичните отделения вече са пълни. Примерът, който ви посочваме сега, е от Велико Търново. Колко вече са хората потърсили медицинска помощ в тази областна болница? Наживо отговор ще ни даде сега Мартин Георгиев. Марти, здравей! Здравей, с този въпрос към доктор Красимир Пътов, ортопед в областната болница. Здравейте, какво е числото на хората, които сте приели? Колко обработихте за тези три дни? Числото се покачи значително. Още в съботния и неделния ден, особено неделя след обяд, 6 човека за един след обяд. Общо за трите дни около 20 човека по спешност. Плюс тия, които се лежат тук за планови операции. В понеделник сутринта имаше също, понеже хората тръгват на работа. И сутринта не по-малко от 7-8 човека един след друг. Сериозно число, какви са предимно контузиите? Счупвания или навяхвания? Значи предимно са счупвания на надкитката на ръката, глезени в областта на рамото, нали, от падания, които са по-леките фрактури, по-тежките ги оставяме тук и те ще бъдат оперирани. Колко души има хоспитализиран, които сте оставили? В момента са 20-25 човека в момента, но ние сме изписали. И сега ще трябва да изпишем и още, защото не знаем какво предстои. Има ли някаква рецепта срещу това да се предпазят хората? Помня едно време, като бяхме малки, на обувките ни казваха леко плаз да си залепим, знам ли? Не, рецепта няма, обаче първата причина, която е, че трябва да се почиства. Тротуари, улици и така нататък. Второ, особено към възрастните хора, моя апел е да не излизат, ако няма нужда, или да излизат с някакви обувки, които са с поравни подметки, да не се плъзгат и да внимават къде стъпват, понеже много бързо стават травмите. Това ли е проблема? Възрастните хора, нека да обясним, защото техните счупвания, вие ще кажете, по-трудно зарастват. Проблема не е точно при тях, но те по-лесно стават счупванията, по-трудно се възстановяват, операциите са по-сложни при тях във връзка с общото им състояние и са контингент, който е по-така чувствителен. Разбира се, че има и млади хора, които спортуват и при тях стават често такива неща, но те по-бързо се възстановяват. Казваме, приети хоспитализирани, означава ли това, че се стига до по-крайни случаи, така нареченото коване, поставяне на пирони, гвозди, или нямате, просто по-леки са счупани? Общо взето, по-големия процент, да ни кажа 80% от болните са само за такива интервенции. Нали, за репозиции с метал. Другите, които ги приемаме, обикновено са за наместване, репозиции с гипсови имобилизации и те се изписват в рамките на 24 часа. Казахте възрастни хора, на ако може да разделим полово, мъжете или жените са по-податливи на счупвания, по-нездрави кости, кои падат повече, кои са по-невнимателни, децата ли, има ли ти деца? Повече не може да се прави такова разделение, обаче по принцип и по нашите статистики, жените са по-податливи към счупвания поради остеопорозата, свързана с менопаузата. Мъжете процентно са по-малко. И това е общо взето. Има ли някакво после лечение? Да речем, счупена ръка, гипсирана при вас. Как беше? Ако си на 40 години, 40 дни ще ти зараства. Да, тя тая приказка народна я има, но не е меродавна. Еми има, значи, да много от нашата работа, след като приключи, нали, чистата травматологична помощ,
преминава в ръцете на рехабилитаторите. Физиотерапия, рехабилитация, раздвижване, което отнема също време. Щупването не е шега работа, така да кажем. Изкарвате от строя за поне 2 месеца. Еми, но обикновено на над китката тук е обикновено 2 до 3 месеца възстановяването. Така че бъдете внимателни. Да. Трябва да се внимава, защото нали, в работоспособна възраст означава около 60 до 90 дни и се излиза в отпуск. Още веднъж да обобщим. Повече от 20 души са тук. Още толкова са преминали и са били тук. Не, те преминаха над 50 човека. Сега сме ги изписали, за да има места евентуално, ако се случи нещо. Даже в понеделник, тук от среща отделението хирургичното, отвориха една стая, защото тук беше абсолютно пълно, за да приемат наши болни. Тоест, препълнихте се? Да. Добре. Доктор Красимир Пътов, благодаря ви. Лека работа. Били сте в почивните дни на смяна, доколкото разбирам. Добре на вас и на вашите зрители. Добре. В почивните дни, както разбрахте, препълнено отделение по ортопедия, множество счупвания, повечето от тях ще извадят от строя хората за по 2-3 месеца. Част от тях също така ще се налагат това наречен поставяне на пирони и коване. Бъдете внимателни и преди всичко гледайте къде стъпвате. Няма рецепта за това дали може да паднеш ти или да бъдеш следващия при непочистени тротуари и улици. Да, така е, Марти. Аз го изпитах на свой гръб вчера. Слава Богу, беше чупвания, така че да бъдат внимателни всички. Не се смей. Сега отиваме